нали, ряка, дяца, яка се. И това също е характерно за тези родопски говори. За рубците, както ми казах. За рубците, да. Примерно в Родопите си казва на едно детенце, нали, ние казваме рачонки, ножонки, там казват рачинки, ножинки. И много лесно. Ножинки какво е? Нож ли? Или? Краченцата. Ножинки, нога. Да. Нога. При нас е ногата. Боли ли те ногата? Боли ме, как да не ме боли. И като кажеш едно детенце, нали? Едно детенце. И понеже сега нашите деца ходят учат в Бургас. Чак в Бургас? И смятат, никъде другаде да учат. И смятат, че там се говори правилно или във Варна и започват бургаски или варненски. И се загубва вашия диалект. И се върнат тук, нали, поне да научат литературния, те учат този другия диалект и всъщност ние заминаваме като етнография. Идентичност. Да. Поне остава песните, но те пък почнаха и тях да не ги изпълняват. Музикално ги изпълняват, но не ги изпълняват с текста диалекта. Нали? Да. Дори най-добрите певци и те почват да пеят литературно, така някои думи ги изпяват по диалекта, другите ги изпяват уж като, нали, по-така интелигентни, по-културни, почват да ги кривят, а така народната песен е създадена за все едно да пееш тракийска песен с трънски диалект, нали, не става, или обратно.